Уважаеми колеги, бих искал с една кратка презентация да ви представя възможностите за вашето бъдещо бакалавърско обучение в специалност фотоника и лазерна физика. Катедрата, която отговаря от физически факултет на Софийския университет за тази специалност, това е катедра квантова електроника. Какво представлява фотониката? Фотониката е дял от физиката, който изучава процесите на излъчване, материалите, режимите на генериране на светлина, разпространението, модулирането и обработването на оптична информация и многобройните приложения. Фотониката е неразривно свързана с използването на лазерни източници, а лейзър е преведено на български от английската абревиатура усилване на светлина чрез стимулирано излъчване на емисия. Ние дори не си даваме сметка колко многобройни са приложенията на фотонните устройства и на лазерите в нашия бит. А на този слайд виждате интернет адрес, на който можете да намерите подробна информация за специалността фотоника и лазерна физика. Малко по-подробно, виртуални разходки бихте могли да направите от адресите, които са посочени. Става въпрос за виртуални разходки в учебните лаборатории, в които евентуално вие ще бъдете обучавани. За контакти и всякакви въпроси и съдействие във връзка с потенциалното ви бакалавърско обучение, можете, разбира се, да се свържете с споменатите трима колеги. Що се отнася до учебния план? Учебният план е класически, включва задължителни курсове по базови дисциплини механика, молекулна физика, електричество и магнетизъм, оптика, разбира се, математична физика. Всички курсове, които виждате с линкове, са с линкове към конкретните учебни планове на курсовете. Профилиращото обучение започва още в първите семестри с увод в оптичните уреди, обработка на експериментални данни, основи на акустиката, компютърно моделиране и продължава с базови лазерни курсове, лазерна физика основи, видове лазери, оптоелектроника, интегрална оптика, редица курсове, които въвеждат в нелинейната оптика и разпространението на оптичните вълни, експериментална фотоника, лазерна техника, първа и втора част и редица други. Имате възможност по ваш избор и съобразно вашите интереси да допълните обучението си с редица избираеми курсове от специалността, ние препоръчваме няколко такива, но вие имате възможност да избирате такива курсове и от всички, които се предлагат за физически факултет. Що се отнася до бъдещата ви работа като дипломанти, след това като магистри, евентуално като докторанти в катедра квантова електроника на физически факултет, разполагаме с добре, бих казал, на много високо ниво оборудвани научно-изследователски лаборатории, снимки, от които виждате тук. Перспективите ви след дипломиране. Разбира се, нашите бакалаври по фотоника и лазерна физика са подготвени като специалисти във всички основни области на съвременната фотоника. Позволяваме си да изредим някои, но само някои от възможните бъдещи полета за ваша реализация. Искам само да спомена, че добрата подготовка, която ще получите, ще ви позволи да започнете и да развивате успешно самостоятелен високотехнологичен бизнес и стартъп компании. Физически факултет дава една широко профилна подготовка и това позволява на нашите възпитаници да работят и в близки области, като информатика, приложна математика, приложна оптика, приложна лазерна физика и техника. Значителна част от научните изследвания в катедра квантова електроника, която провеждаме с нашите студенти бакалаври, е в областта на свръхбързите процеси. Знаете, че един бърз затвор на фотокамера работи за около милисекунда, химическите реакции се случват за около микросекунди,
бързата цифрова електроника в компютрите работи за части от наносекундите и там вече идва голямата сила на лазерите, които са способни да генерират пико и фемтосекундни импулси, които са съответно на 3 и на 6 порядъка по-къси. Това са характерните времена за ротация и вибрация на молекулите, са измерими с времената на движение на електроните. В този смисъл, лазерите, генериращи свръхкъси импулси, са безценни научни изследователски, но и технологични инструменти. Само за да получите малко по-интуитивна представа колко къси са тези импулси, бих искал да спомена, че 10 фемтосекунди се отнасят към една минута, както една минута към възрастта на Вселената. Що се отнася до научната работа на нашите възпитаници, показателно за работите в двете водещи лаборатории на катедра квантова електроника е това, че, например, професор Бари Бариш, Нобелов лауреат по физика за откриването на черните дупки, стана почетен доктор на Софийския университет и имахме удоволствието да го посрещнем в лабораториите на нашата катедра. Също така Нобеловия лауреат, професор Жерар Муро, прие да бъде почетен доктор на Софийския университет по предложение на катедра квантова електроника. За бъдещето, лабораторията по фемтосекундна фотоника е един ключов партньор в международен консорциум екстремна светлина. В това си качество беше включен в консорциум по националната пътна карта за научната инфраструктура и финансирането, което се надяваме да бъде устойчиво в бъдеще, се осигурява от Министерството на образованието и науката. Виждате линк към уебсайта на проекта и контактното лице, професор Иван Христов, с удоволствие ще бъде на разположение, ако имате интерес за повече информация. В заключение бих искал още веднъж да ви поканя да посетите сайта на катедра квантова електроника в дяла, посветен на специалността фотоника и лазерна физика. Ако имате въпроси или нужда от съдействие, моля, не се колебайте да се обърнете към споменатите трима колеги. С това бих искал да ви пожелая да бъдете едни успешни бъдещи млади специалисти и ще се радваме да ви приветстваме като студенти в физически факултет на Софийския университет.